Беше добре. What the fuck? Брат, тук бесилка ли е имало, бе? Добре, хора, ние ще се сдогуваме с тази къща. Беше добре, като нали беше яко. Това ми е първият път, ма е добре на мене да го коментирам. Това се надявам никой да ми е малко пресрещано. Нали така? Нали никой няма тъкаците да дойде? Да. Айде да го отморим. Така фото ще ви го кажа. Значи тази къща не е чак толкова лоша. Моли нема паднеш спокойно, бе. Аз как си ходих без мене. Хора, тук има прозорци. А това стои ще излезе много става. Вижте тук. Моля бе, напълно да видим да не. Тук е напълно изоставено. Тук няма никой. Това малко може да отнакълка да е платищо, ама не е така. Какво да запитим? Това, ако се питате, това не е кръст, това е кухо. Това е доста бъдно, това може, какъв му смисъл на това? Това може да се плати. Това може да се плати. Да, това може да се плати всъщност. Това трябва да си взема бахата. Ето го. Да, тук е кухката! Да, хора! Виж, това е кухката, бе! От втория етаж. Това ще ви го кажа.